Направил съм един кратък списък с най-често използваните шорткъти в 3D Studio Max. Ние вече използвахме някои от тях. А в това видео ще ви покажа и как можем да направим кастъм шорткъти или такива клавишни комбинации, които не са зададени по подразбиране в 3D Studio Max. Например, клавишната комбинация за изолирана селекция е Alt и Q или натискане на ето този бутон. Както забелязвате, срещу самата команда пише и клавишната комбинация, така е и за командите, които се намират в менютата, например за Undo Select Ctrl-Z и за изолирана селекция клавишната комбинация е Alt и Q. Така имаме само обекта, който е селектиран. Проблем обаче е, че същата клавишна комбинация Alt и Q, в момента я натискам, не връща другите обекти, които бяха видими в сцената. Връщам ги с натискане на този бутон. Не ги връща, тъй като командата, която би трябвало да ги върне, се нарича Isolate Selection Toggle. С други думи, трябва да променим клавишната комбинация за тази команда. Как става това? От менюто Customize User Interface и от това меню имаме достъп до клавишните комбинации по принцип от менюто Keyboard. Във всички по-стари версии от тази, в която работим в момента, 2021. Настройките на мишката, комбинациите, за които говорихме, за панване, Arc Rotate и Zoom. Също така тук се намират и опциите за добавяне на команди в тулбари, както и за създаване на нови тулбари. Клод менютата, или това са менютата, които излизат с 10 бутон на мишката. Менютата с техните основни команди и цветовете от UI на Max. Сега е време да пробваме новият Hotkey Editor от менюто Customize. Откъдето трябва да намерим командата Isolate Selection Toggle. По принцип, командата, която използвам в момента за Alt и Q е изолирана селекция, но ние искаме да връща Isolate Selection Toggle, да връща отново първоначалният вид на обектите, преди да бъде изолиран някой от тях. Затова за тази команда трябва да използваме шортката с Alt и Q, селектирам това поле и натискам Alt и Q. В момента ми казва, че го използва за друга команда, само за изолирана селекция, откъдето можем да кажем, че не искаме да я използва там и да я присъедини на новата команда. Натискам бутона Assign, където мога да махна и старият шорткът, който използва, и давам Done. Тъй като вече сме направили основни промени от тези, които са по подразбиране, можем да ги запазим като отделен файл, който да използваме, когато, например, преинсталираме Max и искаме да си върнем същите шорткъти, които вече сме си нагласили. Сега, когато имаме селектиран обект, натискаме Alt и Q и с Alt и Q го връщаме в предишното състояние, преди да го изолираме. По същия начин можем да направим и клавишна комбинация за всяка от често използваните команди или да променим вече някоя съществуваща такава.